когато ви мине през ум една хубава мисъл, или добър подтик, или ви посети приятел, или небето е ясно, или някоя звезда ви харесва. Не дейте пропуща тези неща. Всичко това е говор на небето. Оценявайте всичко и се радвайте на всичко. Няма по-хубаво нещо от това да бъдете внимателни към всички и всичко. Божият живот е във всичко. Цветята са дреха на Божиите мисли. Скалите са дреха на Божията мисъл. И облаците, и планетите също. Във всички хора аз търся Бога. В животните, в растенията, в камъните, навред.